Вече сме на живо. Държи малко. Да, точно така. На живо сте. И този път членовете на СИК трябваше да демонстрират своите умения пред и зад камерата. Нали, тръгна да. Но разбира се, ако успеят да я включат. Само някой ще ми помогне ли, чакай. Или ще успеят да я насочат. Тук показвам. Обратно. Обратно. Няма. Сложи обратно. Няма така опция, няма. Опция има, но трябва да помислим. Чакай, че нищо не са виждала. Ние ви виждаме, но малко наобратно. Добре, и така става. Наляво, надясно, нагоре и надолу. И на тези избори видяхме завидно операторско майсторство. Те поне успяха, за разлика от много други. Ама иска говор на нова като ще ги качва. Но въпреки това броенето започна. И този път не мина без скандали. Вече нотник. Не мисля, че изпразвай. И точно ми направиш, бе. Не мисля, че изпразвай. Точно ми направиш, бе. Чакай. Няма да се една. Ще ти е правен, няма да се една. Его! Големият брат вижда всичко, а камерите на ЦИК не точно. Във Видинско шише беше звезда на вечерта. Други обърнаха гръб на камерата, някои отвориха урната преди да започнал записа. Видяхме повечето секции в 360 градуса. Не е толкова важно как заснехме, а как преброихме гласовете. Защото те определят кой печели битката, дебют или класика. Дай да го спреме това, спрете го, вече гони. Спреме. За новините ОНР, Стефан Борисов.